Затварям вратата и сядам в нахарис от синьора колата. Както казва Биг Маус, пак за пиене дата. Зад мене стоят селекционирани булдози, фалшиви маняци. Знам всички ваши пози. Мога да превърна битове и рими в пари. Нещо, което се чудиш как да направиш ти. За моя хип-хоп на високи обороти въобще не са ми нужни вашите тъпи ноти. Питаш какво е нужно? Коли, резачки. Важното е парите да са на пачки. Тая вечер пак съм с моите хора и с никой друг. Щото знаеш, gangsters don't dance with boogie. Ела при мене, искам нещо да те питам. Хайде всички да се клатиме в ритъм. Ела при мене, искам нещо да те питам. Хайде всички да се клатиме в ритъм.